Нещо интересно в ковата ми умува, не знам на кой да кажа, сигурно не си стоя наранен. Дах аз до тогава я досех се веднъж, резко спряха да ми трябва, не знам. Не искам и да чувам предателство, имах толкова сново съм преслушал. На гърлото гореше в устата, пеше слушал, както се я досех, аз главата не ме слуша. Искам да знам, какво да им кажа, как да им докажа, че не искам да им покажа, че си слаба картина. Аз съм нещо като Джейк Ли, рисувам изкуство, не гледам, това не са ефекти, не са. Ефекти ще покажа за семейството, всякакви моменти. Върнах и долу в подлеза монети. Разбирам за грешката ми, бяхме бедни. Всички имат право на някакви грешки. Хубаво е, като съзнаеш къде сме сгрешили. Бях на дъното, сам паднал, исках да знам как да се кача. Някой подаде ми ръка, бях хапнал, смихна се той и аз станах. Тя беше с черна коса, очите и бяха силни като огъня. Почувствах се добре, стана неудобно някакси в.